От толкова време не имам видео, че първото ми видео ще бъде на Admin Abuse. Първото ми видео на плюс Monkeyboard Escape. До сега само на Minecraft сме играли. Също не музиката с както не знам колко се случва. Може малко да намаля. Добре, сега. Днес целта ни ще бъде да стигнем поне до 200 левел 200. Това не е целта. Левел 200. Ще стигнем. Искам да питам. Някой от вас играл ли е много за Admin Abuse? Защото в момента не търся Admin Abuse. И питал съм се, защо съм левел 140, а не 200. Защото се ребъркнах след първо Admin Abuse и станах на левел. А бях 150, тя е 140 левел. Но почти стигнахме на реститивно на Admin Abuse. Но искам да ви кажа, че този Admin Abuse няма да бъде само за тази левел. Но този Admin Abuse момента, трябва да събирам първо. Този Admin Abuse момента, то докато ми остана левел 200. Като може да ми напишете долу в коментарите, коя игра искате да играем и вие което слушате в плюс Monkeyboard Escape. И искам да ви кажа, че такова. Да, така. Искам да ви кажа, че ако си вие цялата мапа, ще направя първо туториал. Така че, ще да го намерите. Ето няма ли да ме ще кажа съвсем туториал. Добре, айде сега. Много странно колите е на Admin Abuse. И ако искате, може да ще видите YouTube. Не е толкова сложно. Ако имате брат или сестра и питате тази, защото на мен брат ми го направи, а съм и брат и сестра. Брат ми направи акаунта в YouTube и вие просто може да летим. Може му лета някой и ние сега питате как се прави към него. Така че, да. Добре. Така. Какво стана? Добре, айде да се спомня някакъв по-специален Admin Abuse, защото напълно не ми се прави толкова време. След ме мръднах. Добре, защо само това? Предния път на Admin Abuse имаше друго такова. Имаше друг Admin Abuse. Ора, видяхте ли каквото е? Ето, вижте. Буквално в момента има нещо бяло отзад. Някаква едно застанато на нещо бяло. Добре. Нека да видим сега. Има ли? Нето, няма никакъв друг трейдния мефера. Само той е. Ми интересува. Айде да се спалне ли нещо? Ма няма. Хора. Как ще направя? Как ще направя това? Целта. Надявам се. Ще е това. Когато ще знае това. Когато ще видим. Малко ми лагва, за което се извинявам. Чай сега реши това. Ето. Айде. Замине. Айде, давай ми спид. Хора, то
то ми дава пак по-малко. Не е чак толкова малко, ама пак не е много. Хора, знаете ли какво знам? Че ако се работнеш и стъпиш на това, стигнеш 300 ли там левел. 300 левел. Това е възможно ли? Някой прави да го напишете ми долу в коментарите. Иди тук фармя на някакъв крилин, който пак не дава много. Това е. Искате ли на следващия админ абюз да се ревъртна и да се пробвам на този админ абюз, както хората казват? Напишете искате ли. И не забравяйте да цъкнете абонамент бутона и камбанката за известие кога съм видео. Искам да ви кажа, че от последния админ абюз, колкото и толкова много време да играя, никога не мога да стигна повече от 100. Искам да ви кажа, че ако никой не е бил на не знам кога майката на бита, ето тук. И има един трезмил, който ти може да направи 150 лева веднага. Не веднага ми... Добре, айде да почваме. Той е заповедки. Ми лесно. Лесно. Вземем това. Добре. Не може да се телепортваме на време. Хора, ще загубим. Искам някой да напише от админ абюз. Ако спечелиш повече игри, може да ти да ти даде админ трезинг. Възможно ли? Искам да ви кажа, че аз съм толкова трома в тази игра, че няма да си не представя. 16. Просто аз съм толкова трома. Значи, има един златен, от тия златните копчета. И аз като го взех и получих 1000 си там колко си. И аз като ги вземам и ги изкъбявам, за да стигна до края. Но понеже аз съм трома и няма как да се случи това нещо. И аз стигам до там и това е 120 лева. Когда съм 140 не мога да мина. Това адекватно ли е? Не е адекватно. Просто не е адекватно. Колко бе хора, много да се дигат чело. Много ти добре съм. Яко. Добре, хора, има едно известно. Една минута 50. Добре, хора, явно не е шо за това. Как се повявам просто тук да се даде памет? 3 даже! Три да! Можело, значи. Ай, май!
Mission coach. Detalhe. Что сыренка, подбираешь получше. Ай, però non bisogna accumularci dove tecnico, c'è una linea chiara. Ne znamo solo добре, не знам какво главата ви да отваряме пари. Имам такава играта. Така мога. Защото много ми е сложно някакво такова да стигна по-напреден левел, като му толкова, като му бърз. Някакво като му бях първия... Защо сега съм много играла? Хора, кога станахме 75 000? Някой ме въжи. А другите не съм разбрали. 9 милиона. 9 милиона ни прави. Хора, ако 9 милиона ни прави, аз всеки момент ще има. Но мен не ми харесва така. Разбирате ли? Много бавно фарми някакво такова. Много бавно фарми спи. Ага. Това ли? Хора, къде съм аз? Знаете какво се случва? Нищо не разбирам. Това нещо се пишат. Това нещо става. О май гаднес. Какво? Какво? Какво ми фарми това? Не мога да разбера, аз ще правя. Разберете си това. Това какво ми фарми? 3 коуинс? Хора, колко трябва да ми фарми? Това е именно 3 коуинс. Чакайте. Значи, трябва да се къде това? Нищо, не мога да отида да си фарма безплатни коуинс, с които мога да си фарма достатъчно, че да мога да стигна до финала. Ами има сейф зона. Това е сейф зоната за какво е? Добре, чакай, трябва да отида там. Да продължа да се паря. Къде съм? Сейф зона. Добре. Много ми е взимал. Мали хора. А не Speed Wings. Да ги бъркам. Оле, мога вече да отида до финала. Добре, защо това минава през сейвната? Питам аз. Wings. Раци. Набиваме. Каза къде? Хора, телепортнахме се. Защо? Телепортнах се в World 2. Как стана това? Не може да го разбера. Уж не може да се телепортваш в World 2. Ако няма админ абюз, ще ходя в другото, не ме интересува. Хора, какво става? Защо съм в World 2?
Не, има админ. Ма съм левел 0. А не, 140. Добре, това е фронтално. Бих казал аз. Съм във втори левел. 90 милиона хора. Знаете ли колко бързо се може? И буквално съм в много трудно. Хора, вие съзнавате ли, че аз досега не съм влизал? Защото, по принцип, знаете ли, връщам се в World 1, не знам как обаче. Това е телепорт не искам в това. Ама, реално, знаете ли, то може би повече да част. Ама не ме интересува. Трябва да ливна и наново да вляза. Това ли се изисква от мене? Това ли се изисква от мене, за да буквално да се върна в стейдж, в свят 1. Малко съм объркан в момента. Защо се телепортнах в World 2? И сега ако ме върна в World 2, ще се побъркам. С тази малка скорост, която съм. Разбирате ли? Моля те да не съм World 2. Моля те. Не World 2. Примите не World 2. World 1. Добре, хора. Така, по-приемливо. Чакайте, трябва да си върна. Добре, ама не ме ги фарми толкова. Добре, не мога само да разбера едно. Нали? Уш. Чакайте, моля ви се. Не умрях. Добре, хора. Защо пише тая маска, бе? Тая маска за Бога. Бе, тая маска. Добре, защо ми тая панока? Мога да си го обясня това. Добре, ами... Явно ще си фармя тук малко. Че ми фарми по това. А, не, фармя ли? Фармя ли, бе? Опора... 100. Айде ще си нафармя. Добре, хора, иначе накрая ще отидем на финала с тия победи. Много време вече съм всъщност. Но... Казал съм ви кога. Добре, значи накрая на финала. Айде, добре.
Добре, значи не можем да стигнем апдейта и затова сега последното нещо, което ще направим е да се телепортим. Защо са толкова скъпи? Кажи ми, че не съм на стейдж 2. Хора, не може да съм на стейдж 2. На стейдж 2 има нещо. Да. Защо? Толкова скъпи. Лукито ги е променил? Не мога да стигна до края. Не, на това го не съм чувал. Хора, на това никога не съм го харесвал. Ето защо. Изхарчих си всичките. Явно не съм бил толкова добър и няма да стигна толкова напред. Как е? Аз не го запишете. Аз приключвам тук, защото времето не стига и трябва да приключвам. Жалко се.